Здравей, аз съм Валтер и ние ще играме отново Clash Royale. Не, че ще играме, ще отворим клан честа. Така, ако не се лъжа, вече трябва да е събран. Да е събран? Не, остава една корона. Една коронка остава. What the fuck? Една корона. О, ето този ще бъде с коронка. Или този печал ще бъде с коронката? Да. Надявам се да е той. Но не знам дали веднага отчита. Давай! Давай, давай! Добре, играта е негова. Сега трябва да пусна още нещо. Атака на кулата! И това е всичко. Клан честът е събран. Клан честът е събран, дами и господа. Този велик момент. Клан чест. Добре, първо ще отворим Силвър честа. Три мускетарки. Така. Клан чест. 1620 голд. 4 рейп карти. Така. Тук трябва да е епик. Не, тук ще е епик. Добре, паднаха и за 3 балона. И е 8000 голд. Само малко да донейтаме. Добре. Добре, ще ми се падна. Така, в какво мога да апгрейднем? Ох, добре. Няма да апгрейдвам нищо, събирам си парите. Както видите, още малко и съм 9 арена. Добре, погледнете колко корони ни остигнах. 2540. 60 останаха ни 60 корони за 9 арена и не влязохме. Добре. Надявам се ви харесва този клип. Не е много дълъг, но както и да е. Абонирайте се, харесайте клипът, коментирайте за идеи за игри и чао чао!